Знаете, че основното, което характеризира тая болест е сърбежа. А този сърбеж води до обрив и овладяването на сърбежа е една от нашите задачи. Какви грижи за кожата? Най-важна е контролирането на сърбежа. Да не се допуска изсушаване на кожата. Да се хидратира тази кожа непрекъснато. И да се избягва дразненето. Сега, как какво трябва да правим с къпането? Първият мит това е да се избягва честото къпане, обаче трябва да се използва хладка вода. Водата да не бива и гореща, защото нищо повече не изсушава кожата от горещата вода. Къпането не трябва да бъде дълго и да трае от 5 до 10 минути. Когато детето е в по-добро състояние, да се използва душ, но в един период, в който за заболяването и съществува, ваната е за предпочитане. И нещо, което масово се прави в България, да се почистват децата с мокри кърпички, не дейте, защото те съдържат алкохол и дразнат кожата. Към ваната не трябва да има масла или пяна и да не се използва гъба или както някои наричат тривка или кисе. Няма нужда от това нещо. Сега, какви сапуни трябва да използваме? Меки измивни средства, които първо да нямат парфюмирана компонента, да не миришат хубаво. Ако в момента кожата е много възпалена, просто не трябва да използваме никакво измивно средство. Децата с атопичен дерматит не трябва да се къпат във вана с сапунена вода. Като сапуна как се нанася? Нанася се с предварително измитите ръце на майката, не да се търка на кожата на детето. Как става подсушаването? Трябва много внимателно да се попива кожата. Като ако силно изтривате скърпата, това дразни кожата. Знаете, триенето дразни кожата. Да се нанесе хидратиращото средство, крема, още докато кожата е влажна. Колко е това време? Обикновено 3 минути след завършването на къпането. С какво хидратираме кожата? Трябва внимателно да изберем този крем. Много хора смятат, че хидратиращите средства директно хидратират кожата, което е грешка. Те предпазват кожата от загубата на собствената вода на кожата. Не знам дали ме разбрахте. Вътре в кожата има нейно увлажняване и при атопиците тя много бързо излиза на мъка. Тоест ние предпазваме загубата на вода на самата кожа. Знаете го вече, че това хидратиращо средство не трябва да има парфюми по никой начин. Не трябва да има и химични вещества, които дразнат хората. И така, как става хидратирането? Да не се изтисква директно от тубата, значи майката трябва предварително да си измие ръцете и да намаже детенцето, като малко се затопли ръцете и това нещо трябва да става 2-3 пъти на ден. Кои средства дразнат кожата и както казваме, че те са контактни алергени или отключващи фактори? Това са дезинфектантите. Това са кърлежите в домашния прах. Това са плесените. И някои гъбички, като да речеме кандидата, някои гъбички, разбира се, стреса, климата, хормоните. Колкото е по-тежък атопичният дерматит и детето е по-малко, толкова е по-голяма вероятността той да има алергия детето ви да има алергия към кои храни? Към кравето мляко, към ядките. Ядките тотално трябва да се избягват и към яйцата.
Какви храни трябва да избягва вашето дете? Значи ядките казахме, кашута, фастъци и всякакви други неща, морските дарове. Не са децата подходящи да ядат скариди или миди, рибата също, соята и да дойдем до любимото им ядене шоколада. Шоколада е противопоказан. Те деца не трябва да познават вкуса на шоколада, обаче аз не познавам такова дете с атопичен дерматит. Всичките обичат шоколад. Могат да ядат бял шоколад. Моля? Могат да ядат бял шоколад. Да, професор Демерджиева им дава специално приготвен от нея бял шоколад с мляко от, какво беше, крокодил. Проблема е какаото, не е в мляко. Проблема е в какаото, както тя каза, точно така. Значи бялия шоколад, аз не давам бял шоколад, обаче различни мнения. Професор Демерджиева препоръчва бял шоколад, съобразете се с нея. Около устата на детето малко да се тури крем, бариерен крем. Най-честа алергия е към жълтъка на яйцето. Освен това казахме скаридите, фастъците, раците. Докато при телешкото процент месо само 13% от децата. Разбира се, има индивидуален подход. Това не е за всички деца строго определено. И какво казва Американската педиатрична асоциация? Няма достатъчно доказателства, че ако майката има диета, която е бедна на алергени по бременността, това ще доведе до раждане на едно бебе за атопия. Значи няма достатъчно доказателства. За високорисковите бебета, значи имате баща с алергично заболяване, майка с алергично заболяване, се препоръчва кърмене до 3-тия месец. Или след това се минава хипоалергични млека, но без други храни. Няма доказателство, че използването на соя намалява броя на алергичните реакции. И твърди храни не бива да се включват преди 4 до 6-тия месец. Смята се, че при по-големите деца, които са предминали вече възрастта от 4 години, храната не играе особена роля. Какво трябва да имаме предвид по отношение на времето? Разбира се, да се избягва прекамерното изпотяване. Затова аз винаги казвам, че моята теза е, че атопичните деца са по-умни. Разбира се, те са много тежки характери. Те не се включват в колектив. Те са капризни. Те са много трудни до отглеждане. И изпотяването пък от друга страна ги влошава. Затова тези деца от малки трябва да се насочват към умствен труд. Те не са годни за физическа работа. Разбира се, има една възможност това заболяване да премине някъде 3-та, 8-та година или през пубертета. Но ако това не се случи, тези деца трябва да се насочват към умствен труд. Те не са годни да работят физически труд, защото изпотяването води до влошаване на заболяването. И изкуствени увлажнители на въздуха, знаете, има много напоследък. Сега, какво трябва да бъде, как трябва да бъде, как да спи детето? Първо, само помощно бельо. Да няма плюшени играчки. Плюшената играчка не се препоръчва за детето с атопичен дерматит. И сега има едни кърлежи, които трябва да се изчистят възглавниците, матраците от тях. Как ги чистиме? Какви видове, разбира се, кърлежи има. Те не се виждат с просто око, разбира се. И живеят в различните постелъчни материали, в дюшеците, в килимите, в старите дрехи, особено в плюшените играчки. Те се хранят с нашите рогови люспи, които ние отделяме.
или с други материали около тях органични. Какъв контрол може да направим? На всеки 2 седмици да се изпира постелното бельо и възглавниците, чаршафите, покривките с топла вода около 60 градуса. Да се избягват оставането на тъкани по стените, например разни гублени знамена. Плюшените играчки, ако детето е много привързано към тях, и те да се изпират. По възможност на прозорците да няма завеси, драпери или транспаранти, да има само пластмасови штори, които да се почистват с вода само. Да се избягват тапицериите. Виждате, много е сложно положението, обаче като има едно такова дете, трябва да се съобразяваме. Трябва турбите на прахосмокачките да се изхвърлят, а не да се изпразнат и пак да ги туриме на прахосмокачката, защото акарите, те кърлежи може да живеят там. И така, ето нещо за кърлежите, те депнат нашето дете, както и нас, но ние трябва да се справим с тях. Дрехите, 100% памук, никакви други дрехи и те да са по-широки. Независимо от модните тенденции, децата да бъдат облечени с широки дрехи. Не може нова дреха да бъде облечена направо към детето, това го знаете, трябва да се изпере преди това, като се използват специални перилни препарати, винаги двойно изплакване на дрехите и праха, който се използва за пране, да не бъде парфюмиран. Винаги да се отстраняват етикетите, да се изрязват от майките етикетите, защото то много често дразнат областта около врата и зад врата. Сега, аз пак казах моята теза, по която спориме с професор Доленски, че тези деца са по-интелигентни. Въпреки, че са мъчни, въпреки, че не се впивчат в колектив, въпреки, че са капризни. Но трябва да им се изберат игри, които помагат за съсредоточаване на техните внимание. Конструкторски игри, лего. Ако правят някаква дейност, тя да не води до изпотяване. И това е невъзможно вече в днешно време, да не е свързана с компютри. В един момент родителите могат да забраняват, но след това е абсолютно невъзможно. И да е интересно, защото, както казахме, те са характеропати тези деца. Какви домашни животни? В никой случай котки. Защото бебето обикновено се влошава, когато има контакт с котки. Да се спазва режима, който дерматолога, който ви лекува, ви е предписал. Обаче идва въпрос до кучето. Ние сме за контакт на тези деца с кучета. И не само ние смятаме така, това е общо взето едно схващане в целия свят. И има и публикации, има и много неща написани, че ранният контакт с кучета намалява риска от развитие на атопичен дерматит при децата. За разлика от котките. Значи, ние сме против котките и за кучетата. С това ви благодаря за вашето внимание. И ако имате някакви въпроси, разбира се, след професор Демерджиева, аз съм на ваше разположение, ако мога да ви отговоря. Благодаря, професоре. Да се.